обаче да разбера дали по тази тема имаме още един трети преразказ на опозицията. Затова сега включваме и наживо от кулоарите на парламента господин Георги Свиленски от БСП. Господин Свиленски, здравейте. Хващам се за тази тема, защото очевидно тя е последната през последните минути, която се коментира в Народното събрание. Тръбата, Турски поток, Балкански поток. Има ли притеснения, опасения опозицията за корупция? Изобщо вие като парламентарна група ще подкрепите ли създаването на временна комисия, която да установява фактите? Добър ден, госпожо Инджова. Вижте, аз в този спор, кой е по-корумпиран, дали Борисов или Продължаваме промяната, няма да вляза. Достатъчно добре ги чухте и двете страни в техните обвинения. Просто се чудя как 9 месеца тези партии и хора са управлявали заедно и защо чак сега разбраха, че са корумпирани, когато ние им го говорим. Това от 9 месеца, че държавата е затънала в корупция и сега вече на края на тяхното управление, да не забравяме, че те все още управляват заедно, почват да си съставят комисии такива, че да доказват своята корумпираност. Да, БСП ще подкрепи всяка комисия, която би допринесла за това да бъдат изобличени корупционните действия. В този контекст ще подкрепиме и комисия за Турски поток и комисия за Лукол, такава каквато иска. Доколкото разбирам обаче с това разделене няма да получиме българското общество, нито едната, нито другата комисия, тъй като едните ще бъдат против едната, другите ще бъдат против другата и в крайна сметка... Те казват сега, че ще се подкрепят взаимно за комисиите, да са факт, да се създадат такива комисии. Точно това коментираха сега. Точно сега. Така. ГЕРБ казаха, че ще подкрепят Турски поток, ако към предмета на дейност на Турски поток бъде добавен и Лукол. Да, и Кирил Петков каза, че са готови да го подкрепят. Да. Ама те са готови не да прибавят Лукол, а да разделят, да направят две комисии. Тоест поставят си предварително... Мислите ли, че това ще е проблем? Извинявайте, че ви прекъсвам, понеже не разбирам същината на спора, изглежда ми технически, а не... Все пак, каквото и решение да бъде прието в Народното събрание, без една от двете големи групи, като гласове, Продължаваме промяната или ГЕРБ, няма как да мине. Затова казвам, че по-скоро това разделяне, което иска Кирил Петков, е с цел да не мине комисията за Лукол. Иначе... Добре. И за двете комисии БСП ще гласува за. Ще гласувате за. А за да затворя темата, свързана с Турски поток, или както така корекция прави бившия министър на енергетиката от ГЕРБ Теменужка Петкова, тя казва, това не е Турски поток, е Балкански поток. Вие като позиция на БСП излизате ли с някакви аргументи за сериозни опасения в действителност за корупция? Аз не мога да кажа дали има някакви съмнения за корупцията, тъй като не съм участвал нито в процеса на вземане на решение, нито в процеса на изпълнение. Така че нека такава комисия да провери и да види. Факт е обаче, че Борисов да не се прави, че не е подкрепял 20 лева такса, която беше наложена върху преноса, тъй като точно негова, той е вносител на тази такса, която ни е развали отношенията с Унгария и с Сърбия. Ема, той го разказа преди малко, между другото, че заедно с Асен Василев, Кирил Петков... Да, само че когато го приеха и когато разбраха, че са го взели, казаха, че са го проспали от ГЕРБ, ако си спомняте Делян Добрев. Каза, ние от ГЕРБ проспахме това решение. Еми, днес сега, Борисов казва друго сега, явно. Днес Борисов казва, че е взето осъзнато. Затова казвам, че хората и политиците е хубаво да носят отговорност поне няколко месеца за действията, които вършат, ако не за по-дълго време. Тоест господин Борисов днес призна, че съвсем умишлено е наложил 20 лева такса и съвсем умишлено е влошил отношенията на България с Унгария, с Сърбия и съответно сроковете за приемането ни в Шенген, тъй като знаете, че това беше една от един от аргументите на унгарската държава да ни наложат първоначално вето. Сега, имам още два въпроса към вас. Моля ви за бързи отговори, защото и времето ни не е достатъчно дълго. За или против е БСП? Изобщо, каква е позицията ви за пенсионните надбавки за Великден? Знаете сблъсъка, който се така получи вчера. Да, за сега, както виждате, стоим, изчакваме и гледаме наглостта на тези политически партии, които никога не са се грижили за нито за пенсионерите, нито за социално слабите, нито за студентите и за младите хора в България. Нашата позиция ще стане ясна съвсем скоро, само след няколко часа, тъй като наистина в това наддаване, което се прави 70 лева, 100 лева, пак за всички, пак само за тези до 500 лева, е лицемерие и грозно отношение към българските граждани, противопоставяне и разделяне. Ще имаме съвсем ясна позиция само след няколко часа с конкретно
конкретни предложения, разбира се. Загатнете какво... все пак. Има ли аргумент, резон наистина да се дават и тази година великденски надбавки? Защото Асен Василев казва, ако се дадат сега великденски надбавки, това може да попречи да застраши увеличението на пенсиите от юли тази година. Не, не, няма нищо да застраши. Разбира се, че има аргумент. Доходите в България, пенсиите и това, което получават българските граждани, младите хора, не само пенсионерите, младите хора, децата, учениците, студентите, не са на нивото, което трябва да бъде. Така че България все още има нужда да оказва своята подкрепа към българските граждани. Въпросът е тази подкрепа да бъде справедлива, въпросът е тази подкрепа да бъде обоснована, а не просто е така пред великденски. Някой да излиза и да ви говори за някакви суми. Знаете какво стана, когато преди 2 или 3 години коледната добавка стана от 50 лева, 100 лева и след това проблема, който имахме всички с нормализирането на пенсионната система. Така че нещата трябва да бъдат подготвени професионално, експертно и равнопоставено за всички български граждани, да няма разделение между тях. Последният ми въпрос е за служебния кабинет на Димитър Главчев. Имате ли усещането, убеждението, че следващия служебен кабинет ще бъде непартиен? Радвам се, че господин Борисов пое отговорност за конституционните промени, тъй като до вчера и тази отговорност беше прехвърлена само на Продължаваме промяната, т.е. конституционните промени, които бяха направени във връзка с служебния кабинет и създадената конституционна криза с това дали трябва бъдещия служебен министър-председател да напуска поста, да се връща, да изпада в конфликт на интереси, такива в каквито ще изпадне господин Главчев още на следващия ден, след като се завърне в Сметната палата. За нас е ясно, че това е кабинетът на Борисов. Главчев няма да има абсолютно никакъв избор да си посочи министрите, те ще му бъдат посочени и това, което твърдя от няколко дни е, че той ще има възможност единствено да посочи министъра на културата. Благодаря ви, господин Свиленски, за този разговор. Тепърво ще видим дали тази прогноза за служебния кабинет на Димитър Главчев ще се оправдае на практика. Със сигурност ще си проличи, ако тя се случи. Уважаеми зрители, реклама и веднага след това очаквам Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите на парламента.